Познавам Македония. На друга част искам да кажа, че моята носия, българска носия от Кюстендил, тогава се чувствам близка по някакъв начин на Кюстендил за това, защото аз винаги, като се носи на българка е като на Кюстендил. Говоря на български, да. Защо? Защото винаги говоря на испански за испанци, ама никога за българки. Какво искам да кажа е, че аз не искам да прилича като това инфлуенсър, тиктокър, тренд, да правят като правят това в България и това се случва. Аз съм чужденца и мога да кажа здравей, съм най-добрата момичета на живота си, защото мога да казвам една дума. Ама аз не, моята работа не е така, аз мога да кажа, че аз прегърда културата като собствена. Няма нужда да казвам, да правя като тренд, като комерциално. Така не съм аз. Аз съм една момиче, че свири гадулка, когато никой я вижда. Се нося и така, и нататък. И аз продължавам да кухня и така е моето първо видео на български, без да съм нервена. И да имате хубав ден, приятели!